Здравейте, потребители на това съм Катара и ние си играем в Godcraft, епизод 2. Разбира се. Добре. Както виждате, ще ходим в Survival. В първи епизод бях направил ревюто си там за Godcraft. Показах ви всичките ларпове. Добре. Добре, и сега 17 часа е. Гадост. Не че гадост, но просто трябва да се ходят на тренировки по футбол и такива работи. Така. Отново казвам, аз съм Данте 80, защото сами бяха регистрирали сника, ето вижте. Добре. Кажете. Опс. Кажете хи на YouTube. Кажете хи на YouTube. И добре. Хи. О, гледайте, бати спама. Хи YouTube. Ти много готино. Значи пишеш изведнъж. Кажете хи на YouTube. И те почват хи YouTube, хи. Такива работи. Оня пък да. И даже беше писал хи едно. Хъдно, хаш едно. Който иска да моите видеота да се абонира за моя който иска да ми гледа там. Който иска да гледа моите видеота, да се абонира за моя YouTube канал Катара БГ. Добре, почва да търся, защото влягам в капан. Добре. Хи. Кажете хи на YouTube. Хи. Да се. Добре. Днеска какво да ви предложа? Спам. Така. Ще ви покажа какво представлява спам. На спам. Така. Днеска ще ви кажа какво представлява спауна, но съжалявам за този голям лак. Добре, спауна представлява една къщичка като дворец. И тук някакви градинки, такива работи. Тук тревичка и път. Нататък е ПВП и такива работи. Добре. Това е някакъв един Стаси 1, 2, 3, 4, 5. Сега ще му пишем Стаси 1, 2, 4, 5. Кажи хи на YouTube. Хи на YouTube е така. Ще ви покажа какви китове можете да си вземете. Кит Tools, ако сте юзър. Чакайте, че има написах. Кит. АФК,
Да се не сили много. За кое? За кое? Не, аз 15. Добре, хора. Сега ще ви покажа Kit Tools. Какво представлява Kit Tools? Дави каменни айтеми. Каменен меч, каменна лопатка, каменна керка и каменна брадва. Kit User ви дава верижни броен Protection 1, Protection единица, такъв Iron of Mage Sharp 1, 5 златни ябълки и 20 така от как беше, от просет. Така. Сега ще да, тук е Warp Enchant. Той War го бяхме забрали. 300 лева, най-максималния лева. Така. Можете да си чатате разни работи. От това крафтинг тейбъл съм го активирал него. И така. Ефикчен единица. Можете да си чатате, ако имате лапис. Добре. Добре, сега можете да вземете GodKit. Тук 10 токенс. Тук е най-много 10 000 лева. 2000 лева. И донатор кит. Както виждате, на мене от първия път ми се падна донатор кит, само да намеря честа. Ето. Това представлява донатор кита плюс 5 легендарки. И един меч. Sharp 4 и Fire Aspect 2. Така. Мисля това да е за видеото. Видете за моя YouTube канал. Някакъв ми праща тъпа в момента. И ще му приема. Тъпа. Добре, това ми спам като лут. Добре. Така. Вижте го. Добре. Това беше... чакайте, ще пишем това. Така. Добре, това е моята къща, това е произведението ми. Да, това ви казвам. Това е на YouTube. И това е моето произведение, както да кажа. Не съм е бахти оглимия. Това беше от моето видео. Абонирайте за моя YouTube канал. Аз бях Калтар. Вие бяхте моите потребители на YouTube. И до други